Историята на лозарството в Стара Загора е свързана с кооперация Лоза. Ретро-обиколката ни в миналото е посветена на днешния Трифон Зарезан. Ще ви срещнем с основателя на лозаро-винарска кооперация Лоза, Кольо Лисичев. Той е роден на 22 октомври 1888 година в Стара Загора. Кольо Лисичев е един от създателите на кооперация Лоза в Стара Загора, която възниква през лято на 1920 година. Тук ще видите една снимка, която е непосредствено след създаването на първия молебен на кооперацията, където се заедно с митрополит Методий Кусев, с различни обществени, с член кооператори и с Кольо Лисичев, сградата на тогавашната кооперация Лоза, по-късно след 9 септември Винпром Стара Загора, се намира на днешния паркинг на втория Лидъл в града над ЖП гарата. На самата снимка се вижда и това е северната фасада на кооперацията. След като завършва специалност пипинерство и се завръща в Стара Загора през 1908 година, Лисичев постепенно се утвърждава като изявен специалист в областта на лозарството, овощарството и озеленяването. Последователно работи за подобряването на отглежданите гроздови сортове в Старозагорско и други райони в страната. Участва в конгреси, пътува из Европа, за да достави така модерните за времето американски лози. Това е от конгрес на лозарските производители в Германия, където той участва. Има го на снимката. Ето тук до младата и до старата лоза на тази скулптурна група. Кольо Лисичев е с бялата шапка, с бялото бомбе от дясната страна. Ето го тук също на друг конгрес на производители лозаро-винари в Виена. Пътува изключително много в почти цяла Европа и доставя облагородени американски лози, по това време се разпространяват в страната ни, а самия той заедно с другия виден наш гражданин Шивачев имат пипинерно стопанство в днешното село Оряховица, където е и избата на Оряховица, толкова популярна в града ни. Сред документите, които се съхраняват в Старозагорския архив, е и устав на кооперация Лоза, отпечатане през далечната 1940 година. Това е устава на кооперацията. С оригиналните подписи на председателя, членовете и секретаря. Една от целите е записана член 2 – да обедини производителите лозари от района си с цел за обща продажба и преработка на добитото от лозята им грозде в натурални вина, ракии и други произведения, като търси пазар и на гроздето и произведенията от него вътре и вън в страната. Освен документа, който доказва как са произвеждали и продавали по това време, има и други свързани с образованието на лозарите и винарите. Такъв е, например, почетен диплом, издаден през септември 1912 година. Признава успешно завършен курс по теория и практика на винарството и винената химия. В наши дни дипломи са нужни и за настоящите лозари и винари. Единствено такива не се изискват за консуматорите на питиетата. Така че, на здраве!